Повечето от храмовите в Ямболски регион стоят затворени месеци наред през годината. Причините са комплексни, които коментира архиерейският наместник Панайот Чакъров. 6 човека за близо 60 села и града, които обслужваме. Нещо, което е невъзможно. Като се има предвид, че никаква помощ не намираме от останалата част от църквата миряните, и така служението ни става доста по-трудно. Защо ключовете на храмовете по селата се съхраняват в кметството и има ли случаи, когато кметовете сами бият камбаната на празник? След смъртта на по-възрастните жени, вече никой не се наема да вземе ключовете на храма, защото те го отваряха така без пари, с вяра, за спасение на душата си човек да служи в Божия храм. Не само често е служение на Бога. На половината села ключовите на храмовете стоят в кметовете. Няма кой да ги отвори, неделен ден няма кой да отвори да би една камбана или пък да някой, ако иска да се отправи на молитва. Да не говорим, че за служби на свещениците в годината 2-3 пъти, ако отвори храма. Истинският храм е човешката душа и нея Бог обитава, но за това трябва вяра. Основният абсурд е неверието на хората. Нямат нужда. Миряните сами трябва да намерят пътя към храма и да търсят Бог там, където го виждат.